нещо по пътя на вашата река, на вашия успех, на вашия просперитет и на потока от пари, би могъл да бъде самия страх от успех, страх от изобилие, страх и от самите пари, като енергия, като нещо, което не заслужавате и нещо, което би могло да ви навреди. Разбира се, всичко това е скрито от съзнанието ви. То е някъде там дълбоко, в недрата на подсъзнанието, там, където единствено и само специалист може да потърси заедно с вас отговорите. От какво се страхувате? Защо изобилието не е част от живота ви? Какво се случва с вас? Някъде от детството или някъде в юношеството и в живота ви до днес има камъни.